Най-напред искам да благодаря на всички тези, които са съпричастни това хубаво събитие да се случи. Благодаря ви на вас, че сте тук, защото това е направено за вас, за всички нас, за да се чувстваме малко по-добре, по-специални. Всички знаем, че Чепеларци има своя се сгордееме, невероятна природа, резултати, исторически личности, но най-хубавото, което правим е, че работим в посока младежите да бъдат малко по-дейни, да имат самочувствието, че живеят в един красив град и ще продължаваме в тази посока. Ще продължаваме да се правим фестивали, защото всички вие го заслужавате. Благодаря ви още един път, желая ви хубава вечер и добро настроение. Ама пишете по ти, имаме само за парите, слушайте боли. И това в мене да го знаеш, после да не лъжеш.